Old Crew са българска метал група, която се формира през далечната 1998 година в София от 4 младежи в състав. Васил Райков – вокал, Васил Първановски – китари, Мартин Стоянов – бас и Боян Георгиев – барабани. Тогава те са едва на по 12 години, а Боян е само на 8. Интересно е как измислят първото име на групата, а именно попадат в катастрофа по път за репетиционната и решават да се наименуват Каскадьори. Техният първи албум се казва И пак е рок и излиза през 2000-та година. През 2001 година те се включват в групата на Васко Кръпката и следват години на турнета из цялата страна. Животът на път вдъхновява младите музиканти и те създават още авторски парчета, които издават в два албума – По пътя през 2005 година и Реката на времето през 2006. С течение на годините те усъвършенстват едно по-тежко звучене. Ето защо взимат решението да сменят до тогавашното си име с нещо, което да подхожда повече на стила им. И през 2008 година, когато отбелязват 10 години от своето съществуване, те обявяват, че новото име на групата е Old Crew. Съвсем скоро след това те издават поредния си албум, озаглавен We Are What We Are. През 2009 година набиращата все по-голяма популярност група стъпва и на международната сцена, като взема участие в европейското турне 11 Years of Brotherhood. На 22 октомври 2010 година Old Crew издадоха поредния си албум A Bottle of Friends, който промотираха с национално турне. Музиката на групата е повлияна от рок и метал легенди като Пантера, Black Sabbath, Down и Crowbar. Те твърдят, че са изцяло отдадени на феновете и свирят за тях, а не за известност и слава. Е, нека продължават същия дух. В България е имало и ще има верни фенове на тежката музика.